Здравейте всички от VBOX 7, надявам се да ме чуете. Аз съм Малор или Върклака и тук-що навих едни двама да дойдат с мене, така за компания. И днеска сме в... да, Well of Spirits. Искам да ви покажа днес един бъг, който е в Well of Spirits. И да, нека да продължиме. Ай. Кажете, се гледам на VBOX. Да. И да, той ще ми помогне малко, нали, за фън. Това е Temple of Storms, трябва да сте си го отключили. Ето вижте сега. Само да ви покажа. Ето. Фак. Добре, нямам... обърках се, чакай. Значи трябва да се върнете. Значи влизате, излизате и пак трябва да влезете на... И пак трябва да влезете. Сега влизате. Трябва да влезете и излезете и влизате. И така се бъгва. Сега ще видите. Ще видите. Ето, 960 експедиция. Така бъгнахме го. Взехме мисията. Това е бъга да вземете мисията. Значи, влизате, излизате и пак влизате и тогава проверяте дали имате мисия и когато имате, да. Тук виждаме един луден чест. Няма да стопирвам докато стигна до боса Кадаката. Защото те ви говоря разни глупости докато ме гледате. Защото имам какво да ви кажа. Първото нещо, което да ви кажа е... Очаквайте малко повече клипове на Wizard и... да. Искам да кажа и да влезете в моята нова група City of the Gameplay. Там качваме само геймплей и такива неща. И да. Нашия пич идва ли? Да, идва. Да. Нека да го убиеме по-бързо. Ето. Влизаме. Той дойде. Малор. Да. Уоу! Тъй дойдоха 50 000 човека. Да. Добре, те дойдоха. We make video for VBOX Bulgarian video. Да. Добре, айде Poison на готово. YouTube. Нека да го убиеме по-бързо. Кой ще помогне тук? Vampire. Че съм... Добре, тук... Какво е тук? Имам поне 10 видео. Не можах много да го разбера. Не знам дали вие го разбрахте. Но аз искам да снимам клипа, после ще го пробвам. О, този пич има кучен. Този пич има тигърчето, брато. О, бати пича. То пич има новото тигърче. Може би във вашия Wizard, оригиналния, да. Да имате тигърчето, но при нас е малко по-новичко. И то го има, брато, бати пича. О, то се зафаря, има медал от зафаря. Уоу! Епик. Добре, браво на него. Адиос. Чао ви, босерен. Да, те стръгват. Адам пише звънни ми и се ще го блокна, защото така. Защото ме дразни. Преди малко ме изостави.
сета, няма говоря за това. Нека да го блокнеме. Контроли, allow hatch, no, allow group invites. Добре, така. Готово. То го убихме. Те заминават. Добре, поне остана една компания. По-точно Брайан. Нека да не успя да му цъкна на името. На голям пич. Що му стана? Да. Очаквайте повече клипове и долу в описанието ще има групата за City of the Gameplay. Там ще качвам геймплей и много яки неща. Искаме да се дигнем, да разпространим геймплей от пространството. И да, влезте там, моля. Ще е яко да сте там и такива неща. Долу в описанието линк. Добре, нека то... Уби ли го? Да, май го уби. Нека да... Не го уби. Добре, ще го убия с рейд. Така, тези като ги убиете, вече ви става лесно. Ако сте някой, например, 30 левел и не знаете как се дигнете, идвате тук. Дори и критика взех. Доста готино. Идвате тук, като сте 30 левел и така. Минавате и бъгвате. Сега ще ви покажа бъга как работи. Това просто ви покажам как да се мине. Как го минаваме. Много самурай. Добре, ще ни даде юникорн. Не, няма да е юникорн. Помислих, че е юникорн. Добре, Брайна. Нека да те добавя. Не мога. Така, даде ми някакви тук простоти. Вземам мисията и тръгваме към другия телепортатор. По-точно ето този. И този това ще ви покажа как да го направите. Значи активирате това. Само не активирате Луната и Слънцето. Всичките активирате, освен Луната и Слънцето. Не. Така, ето. Без Луната и Слънцето. И така отивате тук. А тук трябва да изключите слънчицата и да активирате луните. Само луните. Защото е време за спане. Така, ето. Само луните. А тук е подредено. Значи тези брезели ги оставяте. Значи слънце, такова дърво, змия и после отивате към това. Към този. И готово. Минута. Ома гъбе, то обърка всичко, бе. Леле, обърка всичко. Да, обърка всичко, брато. Шо обърка всичко, бе? Пъти пича. Обърка всичко. Не, вижте сега. Значи слънце. Ще го направя сам. Защото там ми пречи. Слънце, дърво. Тук змията пада и изяжда боболечката. Ако не ви стане, опитайте с тези брезели да се нафар. Но няма смисъл. Ето, вижте, стана. Ето го бъга. Вземате 960 XP, печелите по 960 плюс 960, това означава... Нали, когато минете, например, това тук, получават 960, когато минете това тук, получават 960. Значи, отивате зад гърба му, задължително отивате зад гърба на телепортера, цъкате Go to the Oasis. Ето го. Go to the Oasis, отивате. Ето тук, нали, задължително това място ви е отключено. Правите те тук, това и това. И нека да изчакаме. Така, и чакате. Чакате. Да, скоро ще има клип на Wizard. Не, хайде да играем ми така за демидж. Един рекорд. Добре, не искам да съм в груп. Така, е готово. Значи, правите едно кръгче.
правите едно кръгче и влизате. Така, за кеф. Кръгчето не е задължително, за кеф го направих. Ето го ядам Лион Пръдлю. Да. Лион Пръдлю. Уоу, добре, сета. Даката със сигурно ще гледа този клип. Нали, Дака? Добре, сета. Значи, ето, Entrance to Temple of Storm. Пак влизате в Temple of Storm. Нека да видим. И задължително отидете зад крокодила портал. Ако не отидете зад крокодила, няма да се бъгне. Така, влизате. Ето, излизате. И пак влизате. И чакате. И сега ще стане, би трябвало. 100% съм сигурен, този бъг съм го правил. И така, ако сте малък левел, може да се дигнете бързо. На голям левел е доста трудно да се дигнете. Ето сега ще ви покажа. Значи, бяхпак какво така. Ето, 960 експедиция. Както виждате, така, постоянно може да се правите 960, 960, 960. Винаги така може да се правите този бъг. Ако искате още бъгове да ви показвам, пишете долу коментари и когато събере този клип 30 плюса, правя следващ клип на Wizard. И да, това е всичко от мене и довиждане! Ако искате още бъгове, пишете долу в коментарите и влезте в групата долу в описанието. Чао!